помогне в случая на Ботев. Плодив, аплодисменти от централната трибуна. Те са за Антонио Вутов, футболиста на Левски, който напуска на негово място в игра Мики Орачев. Казах ви за прилът. Изкарах си го срещу Лудогорец и той сега липсва на вратата на Левски. Но пък Любенов се справи добре в минутите, в които замени Митрев. Повече от едно по време игра срещу Лудогорец. Грешка в изнасянето на топката на Ботев Плодив. Габриел Бартан в наказателното. Пламен Димов срещу Габриел Бартан. Играта продължава. Разбира се, вратарска грешка. Мапуко. Това е ходът на Делио Роси. Обичайно някъде към след 65-та минута. Жуниор Мапуко бива заменян от Серджио Гуш. Обертан. Мики Орачев. Центриране на Орачев. Прохаска сваля с глава към Серджио Буш. Падайки, Димитър Пиргов с крак се опита да насочи топката към вратата. Панайотов. Атакуван от Дунгала. Той е за Цветкович. Пак Панайотов към Мики Орачев. Орачев със свежи сили. Влиза навътре Орачев. Орачев. Затворен от Йордан Минев. Орачев обаче си върна топката. Васил Панайотов. Удара му е блокиран. Ще има ли контратака на Ботев? Правя подобни реплики към Воленчинков, тъй като има един жълт картон. Справи се Ндунгала. Владя трудната топка край страничната линия. После загубиха сините. Тази чистена топка от Пиргов можеше да се превърне в извеждаща за Серджио Буш. Отново Серджио Буш опита технично да намери Габриел Бертан. Това е финт. Няма Дусман. И ядосва се Дунгала. Милош Цветкович. Мики Орачев. Центриране на Мики Орачев. Буш. Забрави къде е топката Серджио Буш. Цветкович. Неделев. Три поредни загубени мача тук за Ботев Пловдив от началото на сезона. Левски е може би най-недолюбваният тим от страна на жълто-черните привърженици. Затова тази победа ще е още по-сладка. За да стане тя факт обаче, ще трябва да изминат още няколко минути, в които домакините да не допуснат гол. Гомес срещу Тодор Неделев. Буш, топката е за Буш, той бе в положение на сада, тя не бе вдигната. Обертан. Пас по земя, Буш за Прохаска. Прохаска му посочи, че очаква топката напред. Неделев много хубаво прехвърля напред. Пиргов се намеси с глава. Цветкович за Мики Орачев. И пак Милош Цветкович отясно. Серкан Дусин, Ботев. Това и се случва. И тя се озовава в Неделев. Неделев влиза да пробива от към крайната линия.